Днеска оператор ще снима. Моя оператор. Чакай! Чакай, камерата е обратно, бе! Ако това видео събере 1000... Това се включи само. Какво ще правим сега на това видео? Така, ако съберем 1000 лайка, 1000 харесвания, 1000 гледания и 1000 абонати, ще направя видео, където ще е най-готиното. Което ще... Добре, сега как се обръща тази камера? Дай. Казвам. Бедни, ти няма да я обръщаш по YouTube. Чакай. Ко става хора? Гледайте, има злиците. Гледайте, бождара. Прасенцето. Шегувам се, бе. Това е най-хубавото нещо през живота. Айде, ние отиваме да се... Вижте на живо. Как летат, бе? Вижте сега самолетите как летат. Мали на живо. Чак. Мотни без чухата вече. Гледайте. Дърдър пор. Гледайте сега мери как ще го фара това. Ей, това чудо. Ей, това. Смисъл. Мале, ето това как лети, бе. Ето, гледайте сега. Чакайте малко. Вижте те как ритат тук. Сега е то с Петърчи. Само глупости говори. Айде. Сега че да снимаме ето този. Ама, искаме и аз да си. Бате, ти за не снимаш. Снима. Че да ви кажа, те хора са чисто куку. Дана, давайте. Сега вижте самолет на Дана как лети. Това е мой. Добре, съжалявам, но... Вижте, е така е най-добре. Гледайте сега. На високо е така го хвърлям. Гледайте се на високо. Че ви кажам, зрители. Вижте се някъде на там до мат. Има топка. Абе, дай ми. Таня! Сега, Дана, искам да танцуваш ла, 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 ла. Виктория дори не снима! Снимам. Ела. Ела зад нея! Давай! Аде! I already know you're my baby, I can see me and you. I'm not in. Кой ма ритна? Петър те ритна. Петър ще те убия. Честно ти кажа. Имам синина тук. Елате сега. Глей то, ей то най-гадния. Глей го. Направо майка му, ако гледа това видео е супер. Хора, нищо не се случва, така че не гледайте това. Елате, ето вижте. Да, здравейте, това е Васил, който е най-големия ми приятел. Чакай, как това се обръща? Това е най-голямата ми врачанка. Абе, няма остави, бе. Аре, бе, това е моят телефон, ще кажа на майка ти, бе. Абе, на ти, да ти видя толкова сета, бе. Хора, не го гледайте това. Мамка ти да иба. Играте малко